И здравейте хора, добре дошли в канала ми на шорт видео днес. Днес ще правим тренинг раунд с Шели, да видим верно ли, че за колко секунди може да я победим. Да започваме. Значи са 3, 2, 1 и 24 беше. Ето как виждате, без мутация може да я победите за много малко. Някой ме гледа, аз не знам кой е. И да, хора, и 50 свършихме. Значи това е общо 26 секунди, защото нямам повече и да.